този проект наистина е уникален за, като археологически обект за България. Може би на пръстен едната ръка са такива обекти в Северо-Източна България, които показват как са живяли прадедите ни преди 7000 години, че тук е една от люлките на цивилизацията. Този обект със своите много най-стара каменна архитектура в континентална Европа, най-старите улици, най-старото злато, датирано в света, ще подобие своята подобаваща актуалност и интерес в всички, които го посещават, не само местните и регионални туристи, а и туристи от цял свят. Защо не? Защото обектът е точно такъв от световно значение. Преди около 8000 години, когато припомняли искрите на тогавашните човешки цивилизации, в земите на днешна Европа възниква една изключителна култура, която е изпреварила в развитието си тогавашните европейски цивилизации. Това е култура Хаманджия. И тя е първата европейска прото-цивилизация, която начертава насоките и културното развитие на голяма част от стария континент. Именно за това, за култура Хаманджия е днешния проект, който е не само от международно значение, от световно значение. Може би много от вас са чували, че я наричат Доброжанската троя. През 2015 година Daily Mail публикува един материал за Доран Клак и за обекта и го наричат Доброжанската троя. Само че колегите са пропуснали да споменат, че археологически комплект Доран Клак и култура Хаманджия предшества около 2500 години троя, така че мисля, че имаме много по-значим обект и повод за гордост. Наследихме този обект от професор Хенриета Тодорова. Нейната мечта винаги е била този обект да бъде направен достояние на широката общественост, не само научната. И както виждам, най-сетне след много опити, къде успешни, къде неуспешни, всичко се доведе до един нормален край. Обектът изглежда перфектно, според мене. Професор Тодорова, за съжаление, не можа да го доживее, но всички дължиме почет и уважение. Между другото, самата Хенриета Тодорова считаше този обект за своето най-голямо откритие през живота. Хвала Богу, в момента това се превръща в туристическа атракция, което е много добре за нас и най-вече за мене. И тук нагледно може да видим как науката, заедно с община Шабла, се превръща в един действително много хубав туристически продукт. Накрая бих искал да кажа и да пожелая на община Шабла да го доразвива този продукт в успеха на самия обект. Това защото, така доколкото съм запознат, това е една от най-големите атракции в района. И действително, не само в района, това е най-голямата атракция в Европа, защото тук е най-раната каменна архитектура в континентална Европа. Тук имат остатъци или части експонирани от първото изцяло проучено прабългарско селище. Има храма на Кибела, който трябва малко още да се допочисти и да се дооправят нещата, но това е една невероятна атракция. Пожелавам на добър път на проекта и да бъде надграждан. И още веднъж ви благодаря за вниманието, че дойдохте да уважите откриването. Защо този проект е между община Шабла и община Черна вода? Защото тези две населени места съдържат археологически обекти с най-богатите експонати, свързани с културата Хаманджия. Този музеен комплекс е замислен като обект, посветен на културата Хаманджия, който се състои от две сгради. Едната сграда е музеят на културата Хаманджия, а другата сграда е работилницата, в която се изработват предмети от тази култура. Тук ще бъдат показани реплики на експонати от културата Хаманджия, тъй като оригиналите са безценни и изискват специални условия за транспортиране и съхранение. Втората част на музейният комплекс е създаден на базата на една стара сграда от 19 век. Снимка, на която виждате пред вас, и можете да придобиете представа как е изглеждала тази постройка преди да бъде ремонтирана. Само камъните, които виждате от ремонтираната сграда, са запазени от старата постройка.
Вътре е представена една занаечийска работилница за онова време, в която са се произвеждали керамични съдове. Този двор е част от проекта, а съоръжението, което виждате, служи за сушение на гранчарските съдове, които се произвеждат вътре. На първия етаж ще има гранчарско колело, чрез което децата ще могат да създават такива глинени съдове, а на втория етаж ще бъдат изложени като експонати. Изображенията, които виждате по стените, са визуализация на най-известните предмети и личности, които са свързани с Черна вода. Тази зона е била разрушена, имала е и гробове. А всичко, което виждате в момента, е направено по този проект, а от старата сграда само камъкът е запазен, а всичко останало е ново строителство.